Успешна 2019 година за пивоварите. Пазарните данни на Съюза на пивоварите в България показват, че продажбите на бира през годината са достигнали 5,4 милиона хектолитра. В страната оперират 3 големи компании и 28 малки и средни предприятия, като 96% от консумираната бира е производство на членовете на браншовата организация. В тази статистика влизат и 8 лицензионни марки, които включват световни брандове на мултинационални компании, отчетоха браншовиците. През миналата година данните, които имаме, показват, че бирената категория в страната продължава да се развива. Към момента у нас се произвеждат между 150 и 160 марки и видове пиво, като винаги тези числа са, разбира се, динамични, защото зависи до голяма степен от влизането на нови марки, нови предпочитания, според сезона. Сега, например, в този сезон много са популярни тези бирени миксове, които са типа Радлер, докато през зимния сезон повече тъмното пиво. Така че портфолиото на компаниите, и на малките, и на средните, и на големите се разширява. През миналата година портфолиото на пивоварните компании се разширило с 25 нови марки асортимента. При опаковките обновяването включва 40 кенове и бутилки с нови визи и с по-леко тегло, с цел намаляване на екологичния отпечатък на пивоварния бранш върху околната среда. Има много нови опаковки, нещо, което е изключително важно, защото освен, че ние искаме продукта да бъде привлекателен и много зависи за съхранението на неговите качества от опаковката, не по-малко важно и опазването на околната среда, така че се появяват улекотени опаковки, такива за еднократна употреба. С други думи, иновациите продължават. Над 10 милиона литра е консумираната безалкохолна и нискоалкохолна бира у нас през 2019, като тенденцията е всяка година този обем да расте. От всички алкохолни индустрии пивопроизводството е единственото, което позволява продуктът да бъде с 0% алкохол, защото на пазара се търсят все по-често и безалкохолни бири. Сега поглед към настоящата картина в бранша. От Съюза на пивоварите засегнаха и темата с коронакризата, която се отрази на категорията. Пивоварите обаче се опитват да преодолеят трудностите. Първото, което е, продължават да се позиционират нови марки. А също така ми прави впечатление, че са по-различни и в комуникациите, които са като рекламни комуникации, търговските им комуникации. Нещо, което е много важно, продължават социалните инвестиции. Почти няма компания, която да не е направила инициативи или под формата на директни дарения или по други начини, за да се подпомогнат местните общности и тези, които имат необходимост от това. Да не говорим за мерките, които се взимат в компаниите. Ние като Съюз на пивоварите също продължаваме с своите инициативи, което означава, че бранша не се е замразил и не е в някакъв ступор, нали, само едва ли не да стои да се оплаква. Няма такова нещо. Пазарните резултати вследствие на пандемията сочат, че за 6 месечието на тази година наливното пиво е със силен спад. Поради намалената покупателна способност на потребителите, стагнираната реализация през заведенията, силно намалелия туристически поток, сегментът на стъклените бутилки също намалява, а на пластмасовите се увеличава. Запазва се обаче тенденцията за увеличаване на продажбите в кенове. Сегмента на по-низкоценовите видове бира, разбира се, се вдигна. През последните няколко години имаше една изключително много положителна тенденция продажбите в пластмасови бутилки да намаляват. И тази тенденция беше много устойчива. В рамките на 4 години тези продажби намаляха с 12%, нещо, което е много впечатляващо. За съжаление, сега тези продажби се вдигнаха и те са някъде около 57% от, като дял от, ние го наричаме топъл пазар, този, който е през магазините. И също така всяка година се увеличава дела на продажбите в кенчета.
тази година, за първите 6 месеца на годината, има най-драстичен спад, естествено, в продажбите в кегове на ливното пиво, което е само 2%, докато миналата година по това време е било някъде около 7-8%. Но добрата новина е, че от изследванията, които ние правим, честотата на консумация, колко пъти българина пие бира лятно време, не е намаляла. Хората пият, може би, по-малко като количество, но честотата е същата. Като 55% от българите пият бира поне веднъж седмично. За 6-месечието на тази година продажбите на бира през заведенията са намалели с около 60%, докато обемите, реализирани през магазинната мрежа, са почти на нивата от миналата година. Въпреки кризисната обстановка и сериозния спад в оборотите, в предприятията, членове на Съюза на пивоварите, няма освободени работници и служители. За нас е важно да се съхранят хората, които работят в индустрията, защото над 50% от тях са високо квалифицирани специалисти, хора с инженерно образование, икономическо образование, т.е. около 55% са хората, които имат бакалавърска степен, магистърска степен, и е много важно, особено тези, които са на позиции, където се изискват и допълнителни обучения, да бъдат съхранени. Има някои от компаниите, които използват, макар и частично, мярката 60-40. Още повече, че пък в тези дружества, които имат продажби на мястото на производство, т.е. пивоварните са и ресторанти, те бяха в най-непривилегировано положение, защото вие знаете, че дори към момента те не са си възвърнали обичайния работен ритъм. Има региони в страната, където и заради големия спад в туризма, разбира се, продажбите на всички бързооборотни стоки, включително и на пивото, са засегнати. В пивоварната индустрия работят 2100 души. Пандемичните условия поставиха бизнеса и хората пред редица предизвикателства. Хората все пак са доста финансово притеснени. Най-активните почитатели на пивото са на възраст между 29-39 години. След това тези 39-49. Тоест това са и хората, които колкото и да са активни и динамични, в същото време в тези периоди те имат и най-много задължения. Създават семейство, раждат им се деца, имат много-много разходи, които са приоритетни за тях. И това е нормално да е така. По отношение на потребителските навици, данните на браншовиците сочат, че най-често бира се консумира в Русе и Плевен. Тенденцията много ясно е изразена, че например в Русе, това е града, в който традиционно се пие най-често бира. Обикновено са първи или втори по честота на консумация. Следвани от Плевен или Монтана, за тази година специално Плевен, и през летните месеци, разбира се, Варна и Бургас. Така че тази тенденция се запазва и явно тези градове, в които има добре изградена и така истинска бирена култура, продължават по този начин. Но аз съм абсолютно убедена, че всички с общи усилия ще преодолеем кризата и като производители, и като консуматори, разбира се. И най-важното, което е да не губим доброто си настроение, да спазваме всички необходими хигиенни мерки за социална дистанция, за да можем да имаме една спокойна есен. И разбира се, да сме в добро настроение, живи и здрави, за да се радваме на плодовете на своя труд. Бизнес резултатите не са единственият важен показател за развитието на пивоварния бранш, посочват от Съюза. Те имат и специално отношение към децата, защото продължават да развиват кампанията си. Спортът е по-добрият начин децата да пораснат. От Съюза на пивоварите напомниха, че хмелната напитка се консумира умерено, като алкохолът е забранен за непълнолетни лица.